Това е моя турбо брутален стил. Както мога да бъда свят, така мога да бъда мил. Не знам колко и дали това те кефи како, обаче знам, че на този трак мога да забивам яко. Мога да падна душевно в дълбока кал, когато се изправя газа. Като съм освал, сега ви нося римите направо в чувал. Не може да ме спре най-големия провал. Виждам някакака да стои самичка, запитам рано ли ще пиш или бозичка. Дем за хили на среща и са прави на пичка. След 20 минути свалям аз нейната поличка. Знам, че понякога се случва да правя грешки. Преди да мръдна царя винаги мърдам пешки. И съм много велик, нито пък съм безгрешен. Обаче помня винаги урока днешен. Когато духом падна, не се предавам. И когато стана всички фази, ги замолявам. Не знам по света ли си или си у нас. Мога да прося, но никога не забравям аз. Ти искаш сока ми, аз искам сока ти. Седя пред вас и чакам ти пред бока ти. Ти искаш сока ми, аз искам сока ти. Седя пред вас и чакам те пред бока ти.